Здравейте, аз съм Александър Нейчев, управител на Alex Audio Video, фирма занимаваща се с проектиране, доставка, инсталация и поддръжка на аудиовизуална техника за нуждите на корпоративни и частни клиенти. В тази презентация искам да обърна внимание на домашното аудио-видео, нейното проектиране и основни моменти в един проект, системи, които трябва да включва, както и да обърнем внимание на ролята на аудио-видео проектанта. И първото нещо, на което ще се спрем, е какво съдържа една аудио-видео система. Първото нещо, за което всеки един от нас се сеща, е система за телевизионно разпространение и разпределение. Това са сателитна, кабелна, IP телевизия, изграждане на необходимото окабеляване, за да може тази система да съществува добре във всяка една стая, да може да гледаме това, което желаем. Второто нещо, за което искам да обърнем внимание, е система за интернет разпределение и медиа споделяне. В съвременния свят всички устройства имат достъп до интернет и оттам има достъп до огромно количество медия, която може да бъде възпроизведена на нашия екран. Като правилното разпределение на кабелите в дома позволява пълно функционално използване на устройствата. Можем да имаме сървър, да ползваме стриминг, шеринг, външни интернет доставчици на услуги като Netflix, благодарение на които във всяка една точка в дома да имаме достъп до съдържание, което ние желаем да гледаме, а не това, което се бродкаства по телевизията. Затова тази част от системата на домашно аудио-видео е доста застъпена в последно време и доста желана от потребителите. Следващата система, на която ще се спрем, е системата за фоново мултирум озвучаване. Това са зонално разпределени говорители за възпроизвеждане на аудио или видео, чрез които може да се подсигури приятна атмосфера в помещение като хол, кухня, трапезария, двор, спа център, тераса, и потребителя лесно и интуитивно може да избира музиката, която иска да слуша, и мястото, на което иска да я слуша, като съответно има и Party Mode функция, която позволява целият дом да свири едно и също нещо. Така, когато имаме гости, може да се наслаждаваме на музиката, без тя да е много силна във всички зони на дома. И стигнахме до една от най-важните системи. Това са системите за домашно кино, стереослушане, видеоигри или караоке. Това са обособени зони, кътове, в които да се наслаждаваме на домашно кино или стерео. Това могат да бъдат отделни помещения в по-големите домове, където се прави домашно кино по всички стандарти, необходими за максималното киноизживяване. Може да се наслаждаваме там на концерти, кино, видеоигри. Другия вариант, който често се среща, е Party Place в дома, където има определена зона за силно слушане на музика, танци и посрещане на гости. Там често се разполагат билярдни маси, джаги и други такива развлекателни средства. Често поради ограничени обем на дома се прибягва до вкарване на система за домашно кино в хола, което там целта е максимално да се доближим до реалното възпроизвеждане на аудио-видео и добро кинопреживяване в дома, като нашата цел основно е това да не вреди на интериора, да може лесно да се добави тази система и да не се забравя, че основните функции на мястото са ежедневно обитаване. Често се интегрират такива системи с скрити колони и дават възможност потребителя да има достъп до изживяването, без това да влошава и да заема място в основно обитаваното помещение.
Често, когато хората не желаят да гледат кино, а обичат повече да слушат музика, е доста по-добре изграждането на една стереосистема за слушане на музика, която може да бъде завъртяна около камина или около други елементи, места с хубава гледка, където можем да се наслаждаваме на добро стерео. Не на последно място се обръща внимание на видеоигри и пълното изживяване в при игране на игри, изграждане на една добра аудио-видео система, за да може да се постигне това. Разгледахме основните системи за домашно аудио-видео и тук идва въпроса: а каква е ролята на аудио-видео проектанта? Една от основните цели на аудио-видео проектанта е системите да работят заедно, да служат пълноценно на потребителя и да работят безпроблемно, не на последно място. Една от първите дейности, които извършва проектанта, запознавайки се с свой клиент и с проект, е идейната разработка на системата. Така клиентът достига до всички съвременни технологии, световни практики и стандарти, идеи и схеми на разпределение в дома му и функции и възможности на различните системи, за да може да се определи това, което най-добре ще допълва начина на живот на самия потребител. И след идейната разработка се преминава към консултация за избор на техника. Това е професионална консултация на съобразяване на системите и компонентите в системите, съобразено изцяло с изискванията за функционалност и качество на инвеститора. Ние имаме достъп до всички модели и марки техника, без значение на вносител-дистрибутор, което позволява изцяло да се направи системата съобразена с изискванията, а не с дадени марки. Оттам клиента получава безпристрастен и обективен съвет спрямо специфичните му нужди. И най-важното нещо, съобразяваме изцяло с неговия бюджет, защото във всеки дом има различен бюджет за аудио-видео техника и ние, държейки да изпълним максимално изискванията на клиента, дори да надминем неговите очаквания, се съобразяваме изцяло с неговите желания. Акустиката на помещенията е една част от изграждането на един обект, която много често бива пренебрегвана. Всички знаем в една зала концертна колко е важна акустиката, също толкова важна е и в частните домове и в офисите, както и в заведенията, естествено, което често се пропуска и всички го забелязваме това нещо. Съответно, акустиката е важна за качественото възпроизвеждане на музиката и за качественото обитаване на дома, защото когато нямаме добра акустика в дома, често се стига до там, че е неприятен престоя в дадена стая. Съответно, изискванията са различни при стереомузика, при домашно кино, за разбираемост на говор или самата обработка от елиминиране на външни шумове или нашия шум да не пречи на другите обитатели на кооперация, примерно, или на самия дом. Съответно, акустичната обработка най-често се прилага в пълния си размер в помещения, които са специализирани за домашно кино или за забавление. В този момент 100% се спазват всички изисквания на акустика, използват се акустични замервания, акустични проекти, където всичко е изцяло съобразено с качеството на аудио-видео възпроизвеждането. И на втора степен е дизайна интериора. Първата функция на помещението е качествено възпроизвеждане и там акустиката е на доста по-високо ниво. В жилищните части, където имаме основна друга функционалност, акустиката основно не е за пренебрегване, тъй като може с определени похвати и материи и елементи в дома ние да влияем на акустиката, подобрявайки я или влошавайки я.
тук е добре да се направи една консултация относно това какви материи да се ползват, за да може да бъде приятно в даденото помещение. Много често от гледна точка на дизайна не се обръща внимание на акустиката на помещението, което създава после неприятни предпоставки за обитаване на това помещение. Ние се стараем да избягваме такива моменти. Проект за разположение. Това е една съществена част от изграждането на една аудио-видео система, защото разположението е изключително важно за възприемането на качествено аудио-видео. Основните функции, които се гледат при разположението е оптимално функционално разположение според системата, перфектно съчетаване с интериора или екстериора, съответно ако имаме външно освещаване. И най-важното според мен нещо е удобство и комфорт при използване, тъй като това ще бъде ползвано ежедневно и то трябва да бъде много удобно и много приятно за опериране от потребителя. И стигнахме до най-болната тема за повечето жени – кабели и окабеляване. Никой не желая да вижда грозни снопове от кабели, хвърчащи насам натам из стаята, пречейки и загрузявайки дома. Много често хората казват, добре, нали сме в ерата на безжичните технологии. Тук искам да отбележа, че да, безжичните технологии, но безжичните технологии имат две приложения. Едното е да може да се осигури решение там, където сме пропуснали да прокараме необходимото окабеляване и да ни даде мобилност. В случая, за да може една система да функционира оптимално и надежно, е желателно тя да бъде извършена с кабели. Тук основната роля на проекта е тези кабели да не се виждат и след монтажа на уредите ние да не разбираме, че имаме кабели в системата. Благодарение на тези кабели системата функционира надежно, още веднъж да повторя. Съобразено с класа на системите трябва да бъдат съответно кабелите и прокарването на необходимите кабели ни позволява едно последващо надграждане или промяна в системите, които изброихме в началото на презентацията. Било то домашно кино, било то мултирум, аудио-видео разпределение или мрежа за споделяне на съдържание. Много е важна тази част от аудио-видео проекта и много често се пренебрегва от много от инвеститорите. Стигнахме и до сроковете и доставките. Това е според мен нещо много важно, което трябва да се следи, за да може да протича гладко процесът на изпълнение на даден проект. Всички знаем как строежа или ремонта на един дом се протича в времето. Съответно етапите, които разгледахме до момента, изискват съответното време на изпълнение в обекта, преди замазки, има етапи след замазки, които се извършват и съответно доставките на оборудването трябва да се случи в един определен момент към края на проекта и това навременното идване на съответните продукти е много важно, защото ние не можем да ги съхраняваме в обекта, няма условия за съхранение преди необходимостта от тях, а когато настъпи необходимостта те да са при нас, трябва да са точно на време, за да може да продължи нататък завършването на самия обект. Нашата работа е да следим, да знаем кога това трябва да се случи и съответно да инвеститора да е информиран кога следва този етап и кога следва да бъдат поръчани съответните уреди, за да може всичко да протича гладко и в срок. И след като са дошли при нас всички уреди и сме готови за монтаж и оживяване на системата, тук работата на проектанта и на фирмата, извършваща услугата за доставка и монтаж, е да си свърши работата правилно. Защото правилният монтаж е предпоставка за надежна работа на техниката. Отново, да не се виждат
грозните кабели, които стърчат между уредите, когато не е направен правилен монтаж. Да бъдат извършени правилните връзки, за да се осигури пълна функционалност на системите и правилно използване. Много често, елиминирайки възможността да доверят това на професионалисти, клиентите прибягват до опити да направят монтажа сами, при което се допускат много грешки. В практиката имаме случаи и на повредени от клиенти много скъпи техники, след което винаги ползват вече услугите на специалисти, но понякога се сещат за това късно. Ние искаме да превантивно да напомним за използването на услугите на специалисти за монтажа на висок клас техника, за да може тя да ви служи пълноценно. След като системите вече са монтирани, следва процес на калибриране, програмиране и обучение за работа. След монтажа е много важно системите да бъдат калибрирани и настроени да работят правилно в помещението, в което са сетъпнати, като така се осигуряват максималните възможности на техниката, техниката да може да изрази своето качество, и правилната настройка е около 30% от качеството на системата, като всички знаем покачването в качеството как се отразява на цената. Тоест една правилна настройка спестява много средства, инвестирани в класна техника. При системите за автоматизация съответно се програмират контролерите, задават се алгоритми на управление и се програмира цялостния контрол на дума или на аудио-видео системата. Съответно, след завършване на системата, ние обучаваме своите потребители как да използват пълната функционалност. Още от първия ден те имат достъп до всички функционалности на системата, могат да потребяват с удоволствие, без да е необходимо да четат огромни менюали на отделни компоненти, на отделни системи. Всичко е подготвено така, че лесно и интуитивно да можем да оперираме с системата и да се наслаждаваме на това, което сме получили. Това е нашата цел и нашето призвание. И минаваме след това към частта с поддръжката на тези системи. Поддръжката, гаранцията и сервизно представителство. Това е според нас нещо много важно. Дори смея да заявя, че понякога е по-важно от първоначалната инсталация. Така ние се стараем да предоставим на нашите клиенти най-доброто обслужване. Спестяваме им разправията с сервизи, разнасянето на повредена техника. Ние демонтираме, винаги се случва да има повреди. В периода на експлоатация на даден уред и има нужда от неговата поддръжка. Нашата работа е да отремонтираме и да се погрижим за отремонтирането на повредените компоненти, като се стараем винаги да оставим системата с максимални функционалности предвид липсващите компоненти. Дори за хора, които не сме изградили ние системите, сме на разположение за посещение, за диагностициране на проблем, намиране на решение, проверка на свързаност, калибриране на системи, настройка на дадени системи, съответно добавяне, премахване на компоненти от системата, обновяване на софтуер или настройка на дадени уреди. Може да разчитате на нас за този съпорт, като основното е да е лесно за потребителя. И стигнахме до вечния въпрос. Всичко това много хубаво, ама каква е цената на един проект? С удоволствие ще ви изготвим предварителна оферта след разговор и определяне на рамки на самия проект. Цената зависи както винаги от обем, сложност, срок, набор от услуги и дейности, които желаете ние да се ангажираме. Съответно, бюджетът на една система се определя от инвеститора, като нашата задача е да предложим максимално отговарящи на изискванията и да консултираме, ако има необходимост от някакви промени на самия бюджет, ако дадения бюджет е неизпълним. И общо взето за всякакви въпроси сме на разположение да отговорим
и да се опитаме да изпълним вашите изисквания. За сега практиката показва, че се справяме доста добре с изграждането на системи по изискванията на клиентите. Дори надминаваме често техните очаквания. На разположение сме, се свържете с нас и ще се радваме да работим заедно.